Клиниката по анестезия и интензивно лечение в университетска болница професор доктор Стоян Киркович в Стара Загора разполага с необходимите лични защитни средства, медикаменти и апаратура за лечение на пациенти, заразени с коронавирус. Това съобщи началникът и доцент доктор Георги Арабаджиев. Благодарение на държавата и на спонсори на местния бизнес в Стара Загора, и ще си позволя да изброя кои са тези хора, които направиха много за нас тези 6-7 месеца. Това е петролна компания Зарагаз, това е Мединамед, Трейс Груп, Бултех 2000, Кремък, Дружеството на зърнопроизводителите, такиските зърнопроизводители в Стара Загора. Долу не изтървам някой. Им благодаря на тези хора, защото те направиха много и в аспект оборудване с апаратура, защитни средства и консумативи. За лечението на тези пациенти е необходимо така доста широк спектър от пособия. Един примерно нов тип уред, който използваме, е така наречените високопоточна кислородна терапия. С тези високопоточни назални канюли, които са на известна новозеландска компания Fisher Paykel, ние имаме възможност да осигуриме до 60 литра кислород за една минута, който е затоплен до 37 градуса и много добре увлажнен със специална камера за увлажняване. Разполагаме с вече значително количество респиратори, като ние непрекъснато имаме нужда да ги сменяме, защото те трябва да се почистват от пациент на пациент. Наистина висок клас от някои големи европейски компании. Сега да ни правя реклама, мисля, че не е уместно, както с мониториращи системи, перфузори, инфузомати и бих казал целият набор от консумативи, които ни гарантират едно високо качество на работа. И сигурност за пациентите, както и за персонала. Ние винаги имаме нужда и непрекъснато от всичко, което може да използваме за лечение на критично болни пациенти. И естествено човек се цели в по-високи и по-високи нива. Например, едно от нещата, което биха могли да използвам и бих казал доста ползотворно е не само при пациенти с вирусна инфекция, която е тежка както в момента, но и с такива бактериални инфекции и други, които имат тежки проблеми с дишането и циркулацията. Какво искам да кажа? Когато един пациент, всички копчета на този апарат са сложени до край, като процент кислород, като налягания, потоци и повече няма какво да вдигаме нагоре, може да използваме една машина, която се казва екстракорпорална мембранна оксигенация. Вие чувате за тези машини, сега че се коментират, които пак извън телесно, само като един външен бял дроб, вземат кръв, карват кислород и я връщат обратно, докато този дроб на пациента стане в състояние, при което би могъл сам да си върши функциите и отново дали да разчитаме на респиратора, да го доведе до нормалното му състояние, ако разбира се, увредата не е несъвместима с обратно възстановяване. Както се получава сега с тези тежки пневмофибрози, три пациенти, които са преболедували, вируса вече е мъртъв, но това, което е направил вируса, е толкова тежко увреждане и хората се задават въпроса, ама как така PCR е отрицателен пациент, нали вируса го няма, а той тръгва да умира. Защото вирус е направил всички злодеяния, които е, може да направи. Лично, че той вече е мъртъв и го няма. Та тогава в такъв етап би могло да се използва такава машина, която би вършила добра работа. Ние сме в едно гранично състояние, при което покриваме една реанимация с много легла, втора реанимация с COVID пациенти, операционни зали, спешности, денонощно, 24 часа в денонощно приеми, всякакъв тип пациенти, от интоксикации до политравми, голяма абдоминална хирургия, голяма съдова хирургия, торакална хирургия и всичко останало, за което се сетите. Клиниката по анестезия и интензивно лечение вече разполага с модерен апарат за плазма фереза. Това е апарат, който реално извършва екстракорпорално извънтелесно очистване на течностите при пациенти, които имат бъбречна недостатъчност, остра или хронична, но освен това той може да прави и няколко други процедури, като много важни от тях са тази плазмафереза, това обмяна, изчистване на плазмата на пациента от нежелани съставки, да го кажа на човешки език в нея, и замяната и с
нова плазма, която липсват в нея тези, ще ги нарека, зловредни молекули. Голяма сила е в това, че може да се използват такива филтри към него, които са направени да хващат едни интерлевкини. И ние ви чувате сега, говорите и вие, журналистите, за цитокинова буря. Този термин ви е ясен. Когато имунната система на организма реагира много буреносно и реално не вируса ни убива, а се убиваме самите ние от нашия масивен отговор, който даваме на бил бактерии, била инфекция с вируси, с приони, с рикетци, без значение какъв е причинителя. Но отговорът е много мощен и всъщност тази машина може да спомогне да извадим тези молекули, които си съобщават какво се случва в организма и да предотвратим тази мощна реакция. Клиниката има потребност и от друга апаратура за лечение не само на пациенти с тежка вирусна инфекция като коронавирус, но и на хора с сериозни дихателни проблеми. До момента сме направили около 2800 по справка, която сме извадили за 9 месече, около 2800 бързи тестове. Разбира се, те не са с изключителна категоричност. Не повече от 20% от тези бързи тестове са между 20 и 25 по справка на нашите сътрудници са били позитивни или с присъствие на някакви антитела и не повече от 5% от тях са били с позитивен PCR след това. За разлика от бързите тестове, ние разчитаме благодарение на помощта на държавата, фирми, както и ръководството на лечебното заведение, особено професор Йовчев, ние успяхме за много кратко време да окомплектоваме лаборатория за вирусология, която да осигури екзактна диагностика на пациенти в целия регион и няколко области, освен нашия регион. Имаме направени над 16 000 теста с PCR и поради високия професионализъм на колегите, които работят там, ние имаме самочувствието, че това е една от така най-добрите лаборатории с най-високо качествено и най-сигурно изследване за региона. И ние разчитаме на нея много. Университетската болница в Стара Загора има капацитета да продължи да се бори с коронавирус. Лекарите показват много висок професионализъм и самоотверженост, каза заместник-директорът на болницата, доцент доктор Георги Минков. От началото на пандемията до сега в болницата са хоспитализирани около 250 пациенти с коронавирус. 39 души са починали. Освен PCR тестовете, които се правят в вирусологичната лаборатория, в университетската болница се извършват и бързи тестове. Паралелно с лечението на пациенти с COVID се осъществяват всички останали медицински дейности в университетска болница. Тя разполага с необходимите медикаменти и консумативи, каза още доцент Минков.